Окей, приятелчета, здравейте от мене. И вампира също е с мене. Здрасте. Днеска ще играем Rusty Lake, която е за Android Gaming. Разбира се, аз съм на Android платформа. Костатка. А тъфа, човек, едната ми тон колона спря, едната ми почна тук. Сега колони, сега какво... Имаше музика, сега няма музика. Тъй, кота... А, да. Сега трябва да търсим тук разни неща, какво е това? А, якито. Тъй, какво прави тази пишеща машина? Я, ще се учим да пишеме. Да... Ми... Та... Че... Митачето! Не става добре. Те, какво са прави с тази машина? Един господ знае. Кой има тук? А, тук има часовник. Тик-так. В момента е 5 часа. В момента е 5 часа и 2 минути. Накъде тук е те? Накъде тук е те 5 часа? Не там бе, тук някъде. Да, се тая. Той часовник не се отнася за сега. Какво трябва да се прави тук? Може би тук ще трябва да... Да пущам някоя касетка, да слушаме малко смях без гащи. Те, какво е това растение? Е, братле, трябва ли ти билка? Тук има една билка. Дето не знам какво трябва да я прави още тази билка. Те, тук... А! И тук отключихме нещо, ама... Охо... Тук с някакви квадратчета. Значи тук ще трябва да се пише нещо. Тук има някакво глава на минало покрай Елен, ама не ми е змязано около на Елен. Тук има някакви ламби, които не светят. Та! Телевизора. Едното го пушнахме. Едното го пушнахме. Пушнахме. Ми так, мълчка нещо. Да, чай винко има тук. А, това съм аз. Мъж съм и съм поли... И съм доста прадясал. Чичо ми се прави на Снежанка. А. Е, тук има някакъв пъзел, братче. А, това майче, това... Ще е лесен това пъзел. Кът каза пъзел, аз цъкам игър с пъзели. Те, значи той трябва да дойде. Ето тук. Стои. Пъзел и изи. Видя ли си месенджера? Да, видял го. А, кой е това? Фотопайс. А, не, нещо снимка от обуче. А, ключ. Хе-хе, добре, тук намерихме ключ. Тук този шкаф, мога ли да го барам нещо? Не, този шкаф няма какво се пипа. Тъй. А, птичка. Птичка, папагал има тук. Играта нещо засича. Чае, да ние спаме много, че... Мале... What the fuck? Защо FPS-а ми дропва така изненадващо гадно? Защото явно много спаме се с мишока ли, какво? Забиваме на някъде, човек. Забиваме. Какво е това? Тей... Той нещо... Или аз не мога го дръпна, или трябва да сатури нещо. Какво е това? Ив... Мяза ми на Ив... Джей... О, абе... Абе, добре бе, сега... Аз съм машина, ще го направя. Абе, тука има пура... Цигара... Абе, то... Пура, бе, каква цигара? Те, тука на та... Ааа...
Аха, значи тук трябва да събират няколко парчета от снимка. И това е изи. Ебачи снимката. О, аз много обичам да решавам пъзели. Трябва има още поне едно, две, три, поне няколко парчета, две или три. Кое има тук? Тук има телефон. Чай, звъним сега. Значи набираме. 9. Ино. Айде бе. Ино. Ало? А-а. Не става, ало. Кое е това? Mental health and fishing. Растилинг. И да хелфи на данс, така. Тук е, защо го пише наобратно, бе? Добре. Добре, значи тук някаква спре още. Тук има някакви чекмеджията. Те па са заключени. Е, а проверя в тия чекмеджията кое има. Е, ножица. Ай, ще се постригвам. Още едно парче от пазел. Моливче. Е, тук е заключено. Няма. Само няма да е заключено, братко мой. Те е луден куп. Дървено купче. Те. А, да видим с та ножица. А! Хе-хе! Отрязахме малко джойнт. Чай сега, той джойнт не може ли да го таковам на цигарата и то да го изпуши? Не. Добре, тъй импасибъл невъзможно. Чай, може би още джойнт иска. А-а, не иска повече джойнт. Добре, добре, стига толкова сме се легавили, давайте да таковаме по-сериозно да работим и ще отнесна. Тук, ако включим тока, то много бавно време, а? Те, ако включим тока, а, тук лампичката светеше шушана. Тъй, добре. А, къде беше снимката и тук? Айде да правим ние, защото мисля, че ще е по-лесно. Ей ти една парче още. И трябва да ето тука. И последното... А, значи не е последното, трябва има още парче. А сега и то. Къде му иде последното парче? Тука няма нищо. Така. Тука. Тука то телевизор. Ти с телевизора ли ще ма викаш тука, бе? Тук може би трябва да използваме нещо. Братил. А! Тя е изчезна. Къде е замина? Мацка! Ей, кой това е? Кое е това писмо? И последното парче от пъзела. Благодаря ти, мацка. Той... Айде, правим пъзела. Правим го. Правим снимката, човек. Правим я. Айде. Мяк. Ей. А. The woman. Е. Какво за то... За тая woman? Жената. А, може би трябва да го напишем в... Той там. Пишещата машина. Айде видим. Играта не е лоша, кефи ме. Играх... Опа. Играх The Cave. Съм я играл, цялата я минах. Обаче това е Paradise, която още не е... Парадокс май беше. Парадокс мисля, че беше. Май че това беше. Която играя за първи път. Дълбаман. Йеп. Дей. Ха-ха... Кога трябва да правя само ливче? А, трябва да го чертая. Пф, изи, бе. Е, ся. Ихи. Той е много голяма картуна, бе, бе. И аз пак картуна много голямото и... Ей, бъде. Айде. Очертах го. Ако го отцветя. Е, само да го отцветя няма да е, брат. А-а.
оцветяването, не е. Добре, кой трябва да го прави това? Дева. Хора, кой трябва да го прави това, бе? Кво да, ви трябва да го оцветяваме и те отвътре само. Ето е... което не ми се вярва, да е. А, да! Е, добре. Значи, трябва да ги оцветяваме отвътре. Какво е това? Ето е врата. Ако може би те ще стане по-бързо. Чат, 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 чат. Айде, вратичка. И тя е готова. Да, е следващото. Айде, бе. И вратата е готова. Речек, ако бях искал да оцветявам, щях си отворя това. Щях си отворя пейнта. Там поне щях си рисувам. Е, още ли е? Ай, стига, бе, брат. Какъв е то болен мозък, де те прави играта? Не мога да разбира. И, какво е сега? Той трябва да го... Да, брат, комре. А, някакъв ключ, брат. Чай да го... А? Кейс 23 майт... Пейте кейс... Аха, намерихме някакъв златен ключ, който може би ще и тука за отдолу. Не. А, за и тука, бе. Кой е това? А, тука ще иска нещо. Да. Тук ще иска нещо тогава. Кейс. Кейс 23, да видим кой има тук. То тук няма нищо, е, човек. Какво трябва да гледам аз тук? Добре, да видим какво има нагоре. Как може да се види какво има нагоре? Цялото. А, така. Какво е това? Транспортир. А, не, да крит. И стои, може би трябва да го сложим някъде. Евиденс. Те, касетка. Така. Тук е някакви блокани с вода, тук има някакви книги. О! Охо! Тук ще трябва да правим нещо 100%. Добре. Няма да и сега. Сега ще фаним. Първо искам да преслушам аз тази касетка. Може би някой нещо ще каже тук. Цранк? Цранк? А, отвори го това. Абе, желязко на къде изчезна, не разбрах много, ама... Тей, пущай, мили китич. Мистер Вандемир. Е. Please tell me about your dream. Е, къде това, плиз, аз плиз, не го бях. I was watching TV. It was me, on the screen. But I looked different. More real. And then I said... Enin... Xis, Lennark. Did I talk backwards? Забелязах ти ли нещо странно? Опа! Did I talk backwards? Channel. Enin Xis, Xis, Lennark. And then I said. А пак. Enin Xis, Xis, Lennark. Ксис, ксис. Did I talk backwards? Опа, я ще ковиш ти го наобратно сега. Channel 669. А, значи канал 669. Значи канал 669. Те, ама ние още за канал 669. Няма смисъл, защото някой ни изкъсал кабела на телевизора и не може да си включим тока. Сега, добре. Канал 669. Ще го запомна. Те, може би тук трябва да се тургай той. Шоп, да. Муш. Сега, на къде трябва да гледам аз? Насам. Насам. Само дете, аз нищо не виждам, ама. А, виждам нещо.
Значи тук има някакво кръгче, тук има някакво кръгче, но сега това за и тук ли наистина? Yep. Ало, тук, аха, някаква снимка има тук. Фото. Някакво фото. Те, какво трябва да го прави сега той? Може би той трябва да го наглася и тук. А, това е за часовника. Значи, тук показва if, т.е. 4. Ако го дам нагоре, да видим. Дам нагоре, нагоре, нагоре. Аха, 4 и 5. Значи 4 часа и 5 минути или 4 и 20 или... Да видим се. Значи хикс ако го ставя на 4, а и това на 5. Или пак може да обратно това 5, то и 4. Яп! Нещо водих. О! Хибрид! Кибрид. Добре, с това кибрид мога да си запалим само печката, нали? A place to empty the mind, reflect the past and the future. Не знам какво трябва да правим от човек тук вече. Я видим ако пак напише The Woman. Забравих дъто. Вече това го имам. Прецакахме се тук нещо на основата постана. Може би тук ще трябва да си пише нещо друго. Добре, това го заебаваме те, защото нещо прецаках тук. Какво е това? Кой има тук? А, то е черния да го еба. БГВ, ей, черен. А, сега пак някаква жена. Ясно. Добре. Чай да пробваме нещо. Дай, приятел. Ай, те е една пура. А, да, бе, стана. Искаш ли се запалиш? А, така. А, кръгче с точка. А, S. Квадратче. Z. А, спирала. Е, разбрах, какво е това, бе? Това е... Кода. И, добре, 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 добре. Чай сега. Значи, чай сега. Взема лист от Михайло. Почвам да тук да ги пиша, защото няма да ги запомня аз. Сега. Какво беше най-напред? Кръгче с точка, нали? Кръгче с точка. S. След това какво беше? Квадратче с чертичка. След това Z. И след това какво е? А, спирала. Добре. Мисля, че ще го направим. Добре. Супер. В игра, ако си воля тези записки, може и да е мина скоро. Едва ли толкова сложна играта. Тя била и елементарна. Те, значи какво беше? Кръгче с точка. Само е, тия пъзели ми дават много бавнина. Сега тук е едно S, мисля, че трябваше да е. Да. Квадратче с чертичка. Ето го. Z. Сега той Z, кой знае къде ще. Ето го Z-а. Сега тук трябва да е. Опа! Тиксо! Тейп. Тиксо! Хехи! Може би сега той Тиксо и го правим тук шляп. Айде! Сега, оня какво каза? Канал 669. Нали? Айде им сега. Тук 00. Тей. Тук е 9. Аха, значи тия регулират числата, добре. А, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, е, тук е.
Alô, aí. Channel 12. Pô. Channel 12. Channel 12. Ré. E no. Ah, uf. Ce greasă pe tu că. Deci channel 12, 12. Channel 67. Seara, точно е.